Здравейте, здравейте! О, Жони, къде ходиш, Жони? Малко почивка, стига сме работили, само работа, Малко работим, трябва повечко, Жони. Как се сети? Батко, моля са, преди да започнеш тук да кълнеш, да крещиш отгоре на Жони, моля са, подай тук един кабел, бе. Кой? Кой тванеш? Жони, видя ли, казахте, че това е нулата. Добре, че не пипна друга батко, да. Значи по другия тече фазата. По него тече тока, Жони, аз ти казах. Да не съм ви фазомер, бе. Да не съм ви фазомер. Да не съм ви фазомер. Да не съм ви фазомер. Той ми каза така да направи. Стига, бе, Жони, стига, бе, батко. Малко работа е ти да свършиш сега. Един кабел си подал, не е тежко нещо. А вие какви сте ги свършили, бе? Какво сте направили на фасадата? Какво сте направили на фасадата? Аз те питам. Аз те питам. Отговорете! Отговорете! Той ми каза така да направи. Бе, Жони. За нищо не ставате! А нищо не ставате. Мък! Мък! Не, ти мък! Ти мък! Ти мък! Ти мък! Ти шибна иде! Той ми каза така да направи. Чакай! Написали сте на фасадата? Какво? 50! 50! Защо? 50! Защо? Аз те питам защо! Аз те питам защо! Той ми каза така! Сега, бе, батко, нали каза, че човека прави юбилей 50 години, затова написахме 50 с блаж да му е на къщата. Да го зарадваме човека, празник ще има. Идиоти! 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 Човека има юбилей! Но това не значи, че трябва да напише 50 на цялата къща фасада отпред. Ау, батко, че ти да не искаш да напишеме юбилей. Малко кичоз душа стане. За нищо не ставате! За нищо не ставате! Ти мъкни! Ти мъкни! Писна ми от вас! Писна ми от вас! Ако веднъж ми е важно, а вие ме излагате. Защо не сте сложили мрамора на стълбището? Защо не сте сложили мрамора на стълбището? Ти млъкни. Ти млъкни. Не, ти млъкни наистина. Не, ти Млъкни. наистина. Млъкни. Откраднаха буса, батко. Откраднаха буса. Еми мрамора? Батко, ти като, какво мислиш, че като откраднат буса, преди това ще разтоварят мрамора ли? Няма буса, мрамора замина. Няма мрамор, няма бус, няма никой. Няма... Не бой се, това не е. Това е фазата. Как можете такива, бе? Как можете такива, бе? Защо трябва да ме излагате пред клиента? Той е много известен актьор, бе, хора. Той е много известен монтьор. Не е монтьор, актьор. Актьор е, не е монтьор. Не е монтьор. Актьор е. Монтьор е. Комик. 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 Значи има чувство за хумор. Да, има. Защо? Защото ще му трябва много голямо чувство за хумор, като види какво сме направили с къщата му. Ама кой той, бе, батко, че ми стана така любопитно, интересно изведнъж? Кой е той? Артист, бе? Кой е той артист, бе? Той ми е много добър приятел. Така. Много е свестен и талантлив и скромен, така. както казват някои. Така. Той е комика Къци Лафазанов. Сети ли се? Сетех са, батко. Той играе професор Тазобедрев. Да влиза следващия. Говори по въпроса ти по въпроса говори ти. Хайде, отвори там, стабе, отвори, бе. Хайде, бе. Ти си уникален тапак си ти, бе. Ти си уникален тапак, бе, уникален си. Така е. Той прави баба абсурдана, дето... Купетък, страдаеш се, не? Да, той е. Той е, същия. Той е. Ние с Жони много го обичаме, го харесваме. Жони от неговите скетчове лично е научил български отлично. Отлично! Жони, що ме за Къцето Лафазанов, давай всичко да оправяме тука, ти бягай за торта, аз отивам да изтрия надписа от фасадата и ще напиша честит юбилей, запетайка, Къци. Така. Хайде!